политически коректни позитивни приказки. Епизод 16. Дядовата ръкавичка. Живял едно време в село Розово, Старозагорско, дядо Йордан. Веднъж през зимата Варбурга му не запалил и Йордан тръгнал пеш за Казанлък. По пътя си изпуснал ръкавицата, но не се усетил, защото бил на литър домашна ракия от сутринта. Да не му е студено. Ненадейно по пътя минала мишката Фатме. Тя бягала от джебелския край, защото гледала съвременни турски сериали, в резултат на което й дошла покварената идея, че жените може и да не се омъжват, както и може да не берат тютюн. Фатме била премръзнала и като видяла топлата ръкавица, веднага се мушнала на топло. Не щеш ли, след малко се появил заекът Сашо, който държал да му казват Сиси. Сиси бягал от Пазарджик, защото там много не обичат сашовците, които искат да ги наричат Сиси. Заекът видял ръкавицата и помолил мишката да го пусне. Малко по-късно по пътеката се задава лисицата Айше. Парадоксално, тя бягала от номадската си съдба. Айше влязла без да пита, защото от опит знаела, че ако попита, няма да я пуснат. Ръкавицата започнала да се разширява. След още малко се появил вълкът Али Абдула, сирийски бежанец. Той бягал от прословутото българско гостоприемство, което усетил по гърба си в село Розово. Той попитал нещо на арабски, тези вътре се изплашили и не посмели да му откажат, така че го пуснали в ръкавицата. След толкова много нетипични минувачи, в снежната гора накрая се появила голямата руска мечка Володя. Тя си търсила компания за пиене и нещо ново за окупиране. Казала «Навстречу!», обещала газопровод и се намърдала в ръкавицата, въпреки че вътре вече нямало никакво място. Още преди обяд обаче на дядо Йордан му свършила ракията за изпът. Станало му студено и решил да се върне, защото вкъщи имал още ракия, пък вече бил забравил за какво изобщо ще ходи в Казанлък. На връщане си познал ръкавицата и с премрежен поглед видял, че от нея се подават лисича опашка, заешко ухо и така нататък. Плюл си на ръцете, взел една голяма тояга, замахнал и го осъдили по бързата процедура за етническа, сексуална, верска и друга нетолерантност. Отишъл в затвора, но пък в селото си останал герой. Край на позитивната приказка.